От кога се познаваш с музикантите от Държавния симфоничен оркестър в Шумен и как си партнираш с диригента Калина Василева? Първо искам да започна с среща с Калина. Ние познаваме София, когато тя учила, много успешно завършила в музикална академия в София. Оттам се познаваме и преди една година и половина някъде, точно не мога да кажа дата. Тя покани мен и още две мои колежки от академията да направим концерт с прекрасен оркестър Шумска филхармония. И оттам ни започна всъщност музикално приятелство. Не само с Калина, и с самия оркестър и драги колегите от оркестъра. Аз имам голяма чест, че съм канен за втори път за такава прекрасна публика, топла публика и усмихните оркестранти и колеги, които с най-голямо удоволствие всеки път работиме. Интересно е, че в програмата за концерта виждаме първо изпълнение на серенада за малък оркестър от Лео Вайнер. Това първо изпълнение е за Шумен ли или е за цялата страна? Мисля, че е за цялата страна. Мога да кажа на драгия слушатели на вашето радио, че е доста интересно произведение и според мен на публиката се хареса, защото написано доста мащабно от композитор на този век, който е написан, е много стилистичен, не е такава модерна музика, а писаната за малък състав обаче звучи като за голям състав. От твоята цигулка ще прозвучи Рапсодия Вардер от Панчо Владигеров, една, свободно можем да кажем, култова за българите творба. Как се чувстваш, свирейки Владигеров в града, който самия Панчо Владигеров пък приема за роден град, въпреки че не е роден тук? Аз Рапсодия Вардер произведение знам още преди да започна да живея в България. Даже едно време се готвих в България за конкурс и това произведение на Недялка Симеонова, преди още да живея и да уча в България. Според мен на такъв български композитор талант да се изпълня произведение Вардер Рапсодия пред българска публика с български оркестър, за мен е хем много вълнуващ случай, хем от друга страна е според мен много, много богато споделение между културата, защото аз съм от Узбекистан. Аз малко съм вълнуван, защото моето изпълнение дали ще пасна с очакването на българска публика, ама съм работил с български професори, с тази произведение на професор Ангел Станко. И той ми помогна много да доближа до това, до българското изпълнение на тази творба. Самият ти си имал своите концертни изяви в Германия, в Холандия, в Турция и в България и си активен участник в редица майсторски класове. Да споменем само, че си работил с професор Минчо Минчев от България. Всъщност, кои преподаватели са ти дали най-много и кои са ти били най-интересни да ги виждаш как свирят на цигулка? Интересна случай е, че първото изпълнение ми на Вардер Рапсодия беше на Руснански мартински фестивал, когато работих с Вардер Рапсодия с професор Минче Минчев. От българските професори, като Ангел Станков, като Минче Минчев, съм получил основа за бъдещето ми, който не е само в въпросните творби, а на другите останали творби, как да излиза на сцена, как да се чувствам на сцена, ни помогнаха много. Това ми беше урок и ще бъде уроци за цял ми живот. От професор Минче Минчев, от професор Ангел Станков и другите, който ми е в CV-та, като Дора Шварцберг, Александър Марков, като Пинка Цукерман, големи цигулари, които са изявени. Всеки голям музикант може да даде много за един по-млад музикант, който върви напред, иска да върви напред и да направя кариера. Твой концерт в Шумен ще бъде факт. Съжаляваш ли за един пропуснат концерт в Разград, на който ти трябваше да свириш преди около месец, но не се състоя? Аз не съжалявам за самия факт, че пропадна концерта. Как да ви кажа? Може да се случи. Аз много съм щастлив, че поради тази причина съм поканен в Шумен да свиря и с една интересна програма. А оценяваш ли като пропуснат шанс тази несъстояла се изява в Разград и това пропуснат влак, който не си успял да хванеш ли или нещо друго? Много бих искал да запозная с разградска публика, защото самия град също много ми хареса. Аз много съжалявам не за точно пропадния концерт, а самото държание с музиканти, с хора, с които занимавам с изкуство. Защото 3-годишна ми наблюдаване върху България и предишната ми информация и знанието за български музиканти, композитори и скулптори, всичките, които се замислите, имам чувство, че българската държава започна да ни оценява тази огромен талант на българите. Защото най-интересният случай е, че от много далече хора идват
да слушат български музиканти, да им виждат български скулптури.